Айди, айди, Иво, Иво, Иво. Пред гола, пред гола има човек. Добре, знам да е. Там уния. Ивка, Дева, майка му Дева. Това отиваме. Айди ти я знаеш. Тече, само тече. Кико, гледай, Киро. Ах, не може да посягате на овладяна топка, бе, хора. Кога ви станаме, майна? Емре, маркирай! Вратаря, вземи една, бе. Моля те, иди един път нещо направи. Няма нищо, няма нищо, няма нищо. Ники, Ники, взема! Браво! Ники, вземай! Ники! Вратаря, молица земя, бе! Молица земя, на, бе! Ай, бягай, бе! Лучио! Да, бе. Няма се, аз. Слизай! Давай, няма кой да играй! Няма стани! Играй! Чисти зъби! Ари, играй напред! Шабак, не бъде! Шабак! Йоги на тъчи! Тривай! Не дея лашка! Не дея лашка! И те това искат! Те това искат! Наша открита топка, те искат да я пратиш дълга спорна.